Русенци се събраха в пантеона на възрожденците да отбележат годишнина от освобождението на града от османско владичество. Празникът бе открит от директора на историческия музей Николай Ненов, който припомни част от събитията около освобождението на Русе преди 137 години. С този ден ние свързваме съдбата на русенското население, чиято съдба всъщност би могла да бъде не толкова щастлива, както е в края на войната. С този ден ние свързваме и почета към всички онези русенци и хора, живеещи в Русе, дали живота си или пък са действали за нашата свобода. Церемонията в пантеона, където лежат костите на стотици български революционери, бе съпроводена от изпълненията на възрожденски песни от хор Дунавски вълни. Слово за празника произнесоха руския консул Татяна Грушко и кмета на Русе Пламен Стоилов. След като Русе изпълнява своята задача за освобождението на страната ни, стават безмислени бъдещите сражения, понеже бойните действия се изнасят в посока Истанбул. Притиснати, османските войски сключват примирие с Русия, по силата на което освобождават и предават крепостите в Североизточна България, без сражения. По традиция пред вечния огън в пантеона бяха поднесени венци и цветя в знак на признателност към всички, които са дали живота си за освобождението на Русе.